Здравейте, скъпи приятели! Вие гледате Балкан Фолк, а аз съм Весела Кънчева. Ще се радвам, ако и днес споделите с мен и екипа на предаването следващите 40 минути. Те са заслужен отдих за всички нас и вас от ежедневните ни ангажименти. Подаряваме ви това време, в което да се отделите от ежедневния ритъм и да насочите вниманието си към същността на народа ни, а именно към българския фолклор. И днес в предаването ще има и автентичен, и обработен фолклор, защото и двата стила заслужават нашето внимание и възхищение, разбира се. Ето кои са съставите, избрани да бъдат наша компания за днес. Днес Балкан Фолк ще започне с изпълнение на мъжка фолклорна група и смесена фолклорна група към Народно читалище Събуждане 1927, село Радиево, община Димитровград. Веднага след песните ще видим и танцовото изпълнение на танцов състав Тракийци, също от Димитровградското село Радиево. Днес в Балкан Фолк ще отделим време и за две песни в изпълнение на женска фолклорна група за автентичен фолклор към Народно читалище Светлина 1909, село Белчин, община Самоков. В това издание на предаването ще ви зарадваме и с един от най-силните танци на ансамбъл Седенчица, град Пловдив. На финала ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месец февруари». Това издание на Балкан Фолк ще открият с песните си мъжката и смесената фолклорни групи от Димитровградското село Радиево. Малко по-късно ще видим и танцово изпълнение на танцовия състав от същото село. И трите формации работят към Народно читалище Събуждане. Те са сред носителите на лауреатски звания от 23-я Старопланински събор Балкан Фолк и третата Световна купа по фолклор Велико Търново. И така, ето как владеят песните и танците представителите на Радиево. Казвам се Бончо Димитров, досегашен председател на Народно читалище Събуждане, село Радиево, община Димитровград. Доволен ли сте от представянето на съставите? Разбира се, че съм доволен. Миналата година от Китин Еврофолка получихме така препоръка за явяването на Балкан Фолк и Световната купа по фолклор. И зато и сме тук, нали, за да изпълним препоръката, която е, да се представим отлично и тук.
Колко състава участваха и с колко души? Три състава участваха. Това е мъжка, женска група, смесена, нали, и танцов състав. Танцов състав тракийци. Общо около 40 човека, нали, взеха участие в фестивала. С каква програма? Ами, програмата беше българска народна песен, нали, която добре е така представят и мъжката група, и смесената група. Танцовия състав изигра два танца, нали, тракийска импресия, най-новия танц на състава и копаница. Другото характерно, което е при нас, че, нали, успяваме така да наложим на преемственост. Аз съм досегашен председател. Сега от тази година вече имаме нов председател, той е Румен Димов, който е тук до мен. А аз съм избран за почетен председател, почетен член на читалището и продължаваме да помагаме за издигане така авторитета на читалището и на българския фолклор. Днес какви впечатления имате от фестивалите? Ами, да, така, имахме възможност да гледаме и да се запознаем така с доста колективи. Много добри впечатления така имаме от представянето на колеги така от различни краища на България. И можахме да видим чужди състави, нали, изпълнители, може би попаднахме в такъв момент. Но това, което видяхме, е на много високо ниво и много добри изпълнители, чудесни просто. Благодаря ви за това интервю и че уложихте поканата да бъдете тук. Нали, и самата организация на фолклорния празник е отлична и също ми направи така впечатление и представителното жури, нали, което журираше тук представенето. Благодаря ви. До нови срещи и лек път днес. Благодаря и на вас. Дано имаме нови срещи за напред.
Поздравления още веднъж за съставите от Радиево. Сега държа да ви срещна и с певиците от женската фолклорна група за автентичен фолклор от Самоковското село Белчин. Ръководител на формацията е Менка Гирова. Изпълненията, които ще видите, са заснети на сцената на Народно читалище Иван Вазов в Хисаря, където ежегодно се провежда Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. И така, нека да чуем сега две автентични песни от Самоковския край. Продължаваме. След песните на женската фолклорна група за автентичен фолклор от Самоковското село Белчин, сега, скъпи приятели, е време да видим едно изпълнение на ансамбъл Седенчица от град Пловдив. Танцът Трите пъти,
който предстои да видите сега, е част от юбилейния концерт на ансамбъла, с който формацията отбеляза 5 години от създаването си. Ръководител на един от най-добрите фолклорни състави у нас е Нели Карабахчиева. Припомням ви, че през 2015 година точно този ансамбъл спечели гран-при Златен Орфей на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и стана абсолютен балкански шампион по фолклор за тази година. Сега да видим Седенчица, народна сцена по време на юбилейния им концерт. Thank you.
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни – стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. 9-ти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк – жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните извори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАЛ. Заповядайте! Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас и Бургас ви очакват. Заповядайте и запишете имената си в конкурсните и съпътстващите програми на 10-то юбилейно издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. От 20 до 30 август 2020 година в едни от най-живописните български черноморски селища хиляди участници от цял свят, от различни континенти и държави, етноси и религии, наследници на древни култури и носители на националните си фолклорни ценности ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет на човечеството. Добре дошли! Толкова хубави песни и танци в днешното предаване, е време да видим тези четири, които участват в нашата класация «Песен на месец февруари». Гледайте ги и ги слушайте внимателно, за да може да направите по-лесно своя избор. Samo mi ja čuka, dok ima
така, приятели, ако вече някоя от тези песни ви е легнала повече на сърцето от останалите, то гласувайте за нея. Направете го на телефон 062-62-34-64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да ви кажа довиждане. Слънце и много усмивки от целият екип на предаването. До следващия път!